Владика Николай е рекол да е народ църква. Да, че е важно да се сега. Ние сме и сръбски православни църкви. Ако не е сръбска православна църква. Ова е сръбска православна църква. Хоча, простите, никой не пише чисто паропни, като влажем от сръбски православна църква. Хочено, али после, като прихватите да се православна църква. Молим да си остали свещи. Нема проблема, па зашто? Не, не. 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 Не